Аргументите са съвсем обективни. Аргументите са това, че България изживява, докато преди се движеше в едно относително плато, с един съвсем почти незабележим пик в началото на април. След това имаше спадане на заболеваемостта до след Светница. Това е дневната, по отношение на дневните стойности, кривата. Ето го този мини пик, който се заформи в началото на април. След това отчетливо спадане и сега виждате на къде вървим.